Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата «Защо харесваме по-големи от нас?». Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Рядко избираме партньор съзнателно, въпреки че, разбира се, можем да бъдем привлечени от външен вид, сексуалност и финансови ресурси. Фройд казва, че в живота срещаме само онези, които вече са в нашето подсъзнание. Той има в предвид не способността му да предсказва съдбата, а настройката за определен тип връзка, която се основава на ранното, детско преживяване на любов. Първият обект на любов е родителската фигура. Не е изненадващо, че в зряла възраст често играем с партньора на това, което не сме довършили с родителите си. Това се нарича пренасяне. Ние несъзнателно проектираме ранни преживявания и свързани с тях чувства върху друг човек. И тогава разликата във възрастта. Много по-лесно се вижда родителската фигура в партньора, когато е по-възрастен. Изборът на партньор може да бъде свързан с фиксиране на един от етапите на психосексуалното развитие, когато първо родителят, а по-късно партньорът трябва да бъде целият свят, след това възпитателят, след това моделът за подражание и накрая центърът на тежестта. Така че, ако изграждаме взаимоотношения на базата на синтез, тогава най-вероятно сме заседнали на оралния етап. Ако се отнасяме към партньора притежателно, тогава към аналния. Ако посегнем към недостъпни хора, сме на фалически. Тези фиксации се появяват във връзките независимо от разликата във възрастта, но ако партньорът е на същата възраст или по-млад, ние няма да видим в него родителя, от който се нуждаем. Можем да се надяваме, че по-възрастният партньор компенсира дефицита, т.е. това, което сме получили по-малко от родителите си, приемане, внимание и любов. Или че до него ще излекуваме или ще преиграем травмата от миналото. Това може да е загуба на любим човек, преживяване на отхвърляне или малтретиране. Какво представлява едиповият конфликт? На възраст между 3 и 5 години детето е привлечено от родител от противоположния пол и се опитва да се състезава за него с родител от същия пол. Това е едипов конфликт. В идеалния случай родителите трябва да дадат на детето да разбере, че го обичат, и в същото време да очертаят граници и да обяснят, че детето ще намери друг обект на любов, когато порасне. Задачата на детето е да загуби битката за родителя, да признае, че мама и татко си принадлежат само един на друг и в същото време да се чувства обичано. В действителност обаче малко хора успяват да преодолеят напълно едиповия конфликт. Заседнали на този етап от детството, като възрастни, ние по някакъв начин ще го възпроизведем, за да все пак получим родител, да спечелим конкуренция за него, но вече в рамките на връзка с друг човек. Това е много по-лесно да се направи с по-възрастен партньор, отколкото с връстник или по-млад партньор. Проблемът тук е, че партньорът става обект на желание, но в същото време се чувства като родител и е невъзможно да общувате с родител на равна нога, да изграждате отношения, да имате деца и дори да получим любовта и грижите, които искаме. Ние искаме да отидем по-далеч, да растем, а това е трудно постижимо с партньор, до когото се чувстваме като дете. Как помага психотерапията? Във връзка с по-възрастен партньор наистина могат да възникнат проблеми, но те не са непременно свързани с разликата във възрастта. Индивидуалната терапия и терапията за двойки работят добре тук. Във всеки случай трябва да разберете какво лично ви привлича в един по-възрастен човек, каква нужда той удовлетворява за вас, каква болка, която не сте преживели, отшумява в ръцете му, какъв конфликт проигравате отново. Запомнете, че желанието ни да се грижим е нормално. Във всяка връзка има компоненти родител-дете, но в здравата връзка това са детайлите, а не основата. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!